заспиваш ли? Аз, майче, те събудих. Прости ми, че дойдох при теб сега. Душата ми се стяга до полуда в прегръдките на своята самота. Самичък съм, а те ми се говори. Устата ми залепна да мълчи. Не ме пади, ще си отида скоро. Аз дойдох на бурята с плача. Ще седна до главата ти, ей тука, и ще ти разкажа приказка една, в която е положил зла поука един мъдрец от стари времена. Един разбойник цял живот се скитал и нивга не се връщал у дома. Вместо сърце под ризата си скрита, той носил зла и кървава кама. Преварвал той замлъкнали кървани и само денем криел своя нож. А ножът му ръжда не хващал. Човекът като дявола бил лош. Но кой знай, един път от умора и той на кръстопът заспал. Подритвали го бързащите хора и никой до главата му не спрял. А само малко дрипаво момиче, челото му покрило с листо. Заплакал той за първи път обичан. Заплакал той, разбойникът. Защо? Какво стопляло той сърце кораво, нестоплено в живота никой път. Една ръка накарала тогава сълзи от поглед в кърви да текат. Една ръка по-топла от огнище, на главореза дала онова, което той не би откупил с нищо, ни с обир скъп, ни срязана глава. Но ти заспа, а тъй ме е студено. Той приказно момиче, где е то? То стоплил разбойникът, а мене ти никога не стопли тъй. Защо?